Уморихте ли се да плащате гигантски сметки за ток? Край на високите разходи за скъпо електричество. Решението е iTalk 3000. iTalk 3000 превръща в електричество енергията, която вашето тяло произвежда и пилее. iTalk 3000 ще осигури вашето домакинство с 1000 кВт-часа биоенергия, генерирана от самите вас. iTalk 3000 е компактен, лек и елементарен за употреба. Просто си го слагате, правите нещо и токът потича директно по вас. Само тичането за автобуса и безцелното мотаене из офиса по няколко часа на ден биха били достатъчни да захраните телевизора си за цял епизод на Под прикритие. Дами, когато миете чиниите, вие произвеждате вече достатъчно ток за компютъра, така че да висите минимум 3 часа във форума на BG Mama. Благодарение на иновативния си дизайн, iTalk 3000 може да бъде използван от деца, превръщайки безцелното им тичане и блъскане из къщата в мирна атомна енергия. Само сега нашата оферта включва и втори личен генератор, който спокойно може да сложите на тъщата, докато ходи за пенсията, за минерална вода или просто обикаля градския транспорт, за да прави блъсканица по превозните средства. Но това не е всичко. Ако се обадите до 10 минути, ще получите комплект специални кружки, които се захранват от виковете вкъщи, за крещящо светъл хол и спалня, както и 4 батерии зареждани от хъркане. iTalk е на атрактивната цена от 2,99, ако си купите и този хангар за пеперуди за 9999 лева. Убедете се сега!